3,5 милиона километра тестове преди премиерата, това Volvo изумява с инженерна прецизност и внимание към детайла. Първото, което грабва окото – хромираната линия, която преминава по цялата дължина на купето. Това не е просто стил, а символ на лукса, към който Volvo се стреми в началото на 90-те. Окачването Multilink втора генерация, революционно за времето си, осигурява комфорт сравним с този на лимузини от висок клас. Но това не е най-интересното. Под предния капак се крие истинска магия. 6-цилиндровия редови двигател с алуминиев блок. Той е проектиран да осигури максимална гладкост и тишина при шофиране, което прави пътуването изключително приятно. Има още нещо, което малко хора знаят. Вратите на Volvo 960 са оборудвани с специални странични греди, вдъхновени от авиацията, за да гарантират максимална безопасност при страничен удар. Дори дръжките са оформени така, че да не нараняват ръцете при катастрофа. Истинска шведска мисъл за безопасност и комфорт. За финал, знаеш ли, че този модел е сред малкото автомобили, които имат фабрично подгрев на чистачките? Това е малък, но важен детайл, който показва колко много внимание е отделено на всеки аспект. Последвай за още автомобилни факти.